Здравейте и добре дошли в трети епизод от Господинов подкаст. Барбершоп, мръсен топ, като излязъл току-що от клип. Днес ще си говорим за плешивостта. Една табу тема, която искат да скрият от нас, но сега е момента да си говорим защо сме плешиви, как да спрем това. Плешивостта ген ли е? Най-вероятно ще ви изненадам, но плешивостта не е ген. Така ни карат да си мислим. Това нещо е създадено от фирмите и фабриките, които създават продукти за плешивост. Искат да създадат във вас и в предишните поколения мисълта, че плешивостта е ген, че не може да се борят с него по никакъв друг начин, освен да използвате тяхните продукти. Нещо, което е пълна глупост. Плешивостта, реално погледнато, как се получава? Фоликулът не се губи, не умира. По-лесно, за да ме разбирате, ще го наречем коренчето. Коренчето, то не умира, то си е вътре, просто заспива. И самата дупчица, максимално просто казано, се затваря и самия косъм пада. Но това, че е паднал косъмът, не значи, че фоликулчето вътре е мъртво. Напротив, то спи. И когато се поддържа правилно и буквално си го представете като трева, да си говорим представете си го като райграс. Райграсът има нужда от слънце и от вода. Когато имаме слънце и вода, райграсът, който е спял цяла зима, и затова райграсът ви не е растял през зимата, а лятото трябва да го косите постоянно, той започва да расте. И вие сте, вау, как така, нали, зимата е бил супер мъничък и не е можел да расте, а лятото, ако не го поливат, става жълт. Ето това е причината. Иска хранителните вещества, които да събудят коренчето, за да може косъмът да расте. Така и при хората. При нас хората, това е една огромна лъжа, която може би, да не кажем векове, но десетилетия се върти както по медии, така и от останалостта. И дори сме чували и нашите родители, да ни кажа и колеги, които са с многогодишен опит, които казват: ти си плешив, няма какво да направим. Напротив, ние в Господин Стал имаме решение за това и е супер лесно, не изисква нищо, не е финансово нещо много скъпо, с риск да изчезна. Наистина има решение. Не вярвайте на глупостите и думата ген не можем да използваме за абсолютно нищо. Генът може да не може да бъде променен напълно, но може да бъде подобряван, което, както си говорихме за райграс. Ти поливаш, райграса върви. Лесно е. Лесно е, единствено трябва да ни вярваме на глупостите, които са ни учили до сега. Всичкото това е създадено, за да може ние да си купуваме продукти от големите фабрики. Идеята на фабриката не е да ви помагат, а да ви продават от продуктите си и да изкарват парички. А нашата идея в Господин Стайл е точно обратното. С риск да не изкараме никакви пари, както се казва, сме 0 на 0, ние искаме единствено да ви помогнем. Защото ние не сме търговци на продукти, а ние сме браснари. И наколкото повече хора успеем да помогнем, това означава повече работа за нас, защото ние не изкарваме пари от продуктите, които можем да ви предложим, и от продуктите, които бихме ви насочили да използвате, а ние изкарваме пари от вашите коси и бради. Разбира се, защото и брадите, мога да ви покажа един пример. Тази брада до преди няколко години, в момента са на 28, скоро правя 29, тук нямаше нищо. Както виждате, брадата е пълна, косата е пълна, тук също да започна да губя коса. И всичко, което правех, е да експериментирам с различни неща върху себе си и по този начин, освен върху себе си, както експериментирахме и върху много наши клиенти близки, и виждаме, че нещата работят. Единственото, което се изисква от вас, е да имате доверие към нас
и да ни се доверите да ви покажем какво можем. Не искаме благодарности, ние не искаме абсолютно нищо. Ние единствено искаме вие да имате коси и бради, за да има ние какво да работим. Това е, може би, един разбит мит десетилетия по-късно. Сори на фабриките, но това е. Това е истината. Има решение. Тук няма да си говорим за решението, няма смисъл, защото и решението е различно за всеки и трябва да направим може би 10 видеа, което просто ще загубим времето. Най-лесното е заповядайте в Господинов стайл. Тук ще седнем, ще поговорим, ще видим какъв тип е вашата коса, какъв тип е вашият проблем, защото различните плешивости са докарани от различни неща. Може да е имало някакъв вид гъбичка, може да е било от стрес, може да е било от грешно хранене, може да е по принцип абсолютно много неща. Дори може да е от едно къпане с гореща вода. Не буквално от едно, но това да ползвате гореща вода също би могло да ви докара проблем. Ти имаш проблем, ние имаме решение. Заповядайте при нас, ще си поговорим, ще прегледаме косата ви, ще направим един цялостен преглед на самия косъм и ще намерим решението за вас. Аз бях Петър Господинов от Господинов подкаст. Ето тук може да се абонирате, за да не изпускате някои от видеята и скоро очаквайте първият ни гост, който няма да издаваме кой е, може би е доста познат за всички от вас. Аз бях Петър Господинов и до следващото видео. Айде! И барбершоп, мръсен топ, като излязъл току-що от клип.